Да, заповядайте. Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Министър Кацаров, ние вече сме изразили нееднократно нашето отношение по въпроса и Вие знаете много добре, както и колегите, че ние винаги сме пледирали и поддържали да има обективност и коректност и към тези, които най-по-обобщено ще го кажа, той професор Ангелов много подробно представи, тези колеги, които са на предния фронт и целият медицински състав, както в доболничната помощ, така и в болничната помощ. След методиката, която уж да доведе до по-голяма справедливост, доведе до по-голяма неравнопоставеност и некоректност към колегите. На комисия по здравеопазване доцент Киров представи данни, че взимат по 300 и няколко лева. През цялото време се говори за 1000 лева, да бъдат мотивирани тези хора да работят в по-особена среда. Аз се въздържам тук от трибуната на Народното събрание да кажа, че това е една все пак рискова среда с оглед на контаминацията, контагиозността на заболяването, което е сериозно и никой не трябва да го подценява. И съм казал, и за съжаление имаме колеги, които са платили с живота си. Има лекарски цели семейства, които светла им памет вече не са сред нас. Така че трябва да има коректност към тези хора. А що се отнася до това, което вие твърдите, че има спокойствие в медицинската гилдия, за съжаление, ще си позволя да кажа, аз като лекар, който посещавам клиниката, клиничната база, това не е изцяло така. И наистина трябва да има коректност, макар че се отклонявам и днес гледаме бюджета, нали, за допълнение и изменение на Националната здравноосигурителна каса, но считам, че беше редно и коректно да бъде представено днес и от тук, с оглед на кой от мерките, които трябва да бъдат предприети, мерки и действия, с които не само да бъдат стимулирани, а да бъдат коректно така възмездени тези хора, защото само със средства това не става. Всички сме положили Хипократова клетва, но в тази среда все пак, за да работят хората, трябва да бъдат техният труд по достоинство оценен, коректно оценен и да бъдат естествено мотивирани. И защото аз чувам, че доскоро, след днешната постигнато споразумение и промяна в методиката и с Лекарския съюз да се постигнат така параметри, с които че щеш да има отлив, да знаете. За съжаление, на фона на очакваната следваща сериозна COVID вълна четвърта, така че трябва да има коректност и ние пледираме за това от името на нашата парламентарна група. Благодаря. Благодаря ви.